15 интересни факта за космите, които ще ви изумят. 1. Космите растат неравномерно. Средно 1,5 см на месец, но скоростта варира според възрастта, хормоните и генетиката. 2. Цветът им се определя от меланина. Повече меланин е раш по-тъмен косъм, по-малко е лаш по-светъл. 3. Космите са много по-силни, отколкото изглеждат. Един косъм може да издържи до 100 грама тегло. 4. Кожата около космения фоликул е богата на нервни окончания. Затова някои косми реагират на допир, студ или вятър. 5. В човешкото тяло има около 5 милиона косъма, но само около 100 хиляди са на главата. 6. Космите растат в фази. Анаген – растеж, катаген – преход, телоген – почивка. 7. Мъжете имат по-дебели и по-плътни косми, особено по лицето и тялото, заради тестостерона. 8. Сивите коси са резултат от загуба на меланин. Косъмът става безцветен и прозрачен. 9. Космите могат да усетят химически вещества. Някои хора реагират на силни миризми чрез студен косъм – goosebumps. 10. Веждите и миглите защитават очите, предпазват от прах, пот и малки частици. 11. Космите на главата намаляват загубата на топлина, особено при хора с гъста коса. 12. Ногтите и космите са форми на кератин, един и същ протеин, който придава здравина. 13. Някои косми могат да издават болест. Например, твърди, крехки или рязко падащи косми могат да сигнализират за дефицит на витамини или хормонален проблем. 14. Космите могат да растат на необичайни места. При някои хора се появяват на лице, гърди или дори пръсти. 15. Всеки косъм има живот. След фазата на телоген той пада, а на негово място расте нов. Бонус – факт. Космите могат да съдържат ДНК доказателства. Именно за това често се използват в криминалистиката за идентифициране на човек.